това видео ще видите. Бягай! Гранта! Няма да видите нищо, само цел. Теди под масата беше паяка. Ама ти има градина! Ана, то си има алоe вера. Някой е залосил вратата. Си! Да сме гони! Слизай в пещерата. Това е четвърта част на Грани. Наближава край. Няма да... Тази поредица ще бъде много дълга с почти 50 части. Може би. Защото ние с Теди, като завършим всички части, може да продължим напред и да играем всички части, защото още не са пуснали новите части на Грани, които са там до 100 части. Има и да знаете, не ви лъжа и така. Хайде да започваме. Ще започна като да такувам Теди. Тедито сега ще го призова след 3, 2, 1. Теди дойде. Сега ще облечем Теди. Теди, какво искаш да облечеш? Искам да облека кака. Аз вече съм на училище с 2 гаджета и имам още едно. Ти го знае. Още едно гадже в училище имам. Кое бе? Стоп. Значи, хора, хайде да излизаме. Да? Излязахме. Значи, ние сега. Я да те снимам. Да. Къде ни беше Хъмър? Де беше? Крика! Да, между другото, Кирка... От Майнкрафт. Кирка и Мотика. Излизаме. Излизаме! Значи, сега ние трябва да намерим част от шот от един голям шотгън, който май беше... Аз ще убия бабата си. Да, хайде да убием и Слендрина, майка и големия... Вие знаете ли един голям бял мъж в Грани? Той е много дълъг. Значи ние ще убием и Грани, Грандпа, майката на Слендрина, самата Слендрина и може би момчето. Хайде, Теди, след мене. Убиваш, как ми Теди! Значи, тази част ще бъде ужасно дълга. Тази част ще бъде с 50 части. Да знаете, хора, днеска ще има 4 части или 6. Частите ще бъдат качени една след една. Баба! Сега тази е... Ти си мъртва! Теди намери шотгън. Не, шотгън. Сега е четвърта част, след малко след тази, когато я редактирам. Баба, сега ще ти фърля ножа. Сега ще... Издадахме шум. Теди! Баба Грани! Баба Грани! Няма да
убих Мия. Granny is gone out for 2 minutes. Кажи здравей на хората. О, не, Теди падна. Значи, хора, сега времето е ужасно. И нам. Хъмър. Намерихме го. Не дей. А парто в шотгън. Шотгъна го направихме. Между другото, ние шотгъна го направихме много отдавна. Ние още във втората част направихме шотгъна. Този шотгън е прост. За какво ще ни помогне? Ще ни помогне за много неща. Няма да ни помогне. Знам къде може да намерим истински пистолет. Да, баба! Да, баба наистина има. Баба има пистолета с пая. Добре, аз ще го взема. Не, Теди, не отива. О, не, Теди има някакъв странен силует. Какво ли значи това? Сигурно това е за ваксината на Грани. Да, Грани, имаше ли ваксина? Да, имаше. А, не. Ваксината той значи там за шотгъна от първата част. Не за шотгъна от първата част, а за кросбол. За кросбол. Не. Ето ваксината на Грани. Чакай. Мама ме вика. И ето това лайно. Те намерих тухла. Кой искаш, мама? Ми хора. Грани, не гони. Чакай. Аз се качих. В Грани прави ей така. Не, пак Грани! Той мен! Не! One hour. Не! Какво прави? Така, чук. Майко, и ти не се спая с чук. Добре, хора. Абонирайте се за каналата. Чакайте нови смешни видеа. Много смешни. И тук някъде ще покажа специално от другия клип.